И тя ми каза, че искал да е отдолу. Била изморена. И ти какво? И какво? Дадох им екстази. Само, че го обърках с разхлабително. Знаеш какво? Трябва да ги спрем тези цигари. Тя, дам ти на много един месец. Добре, да се хвалим на бас. 1 месец. Животът е прекрасен. Мразя скапания живот! Един месец. Най-после сам. 30 дни. Фак! Няма никой. 30 дни. Тук едва ли ще ме открие. О, фак! 30 дни. Ах ти! Продадох цялата си къща и жена си, за да си купя билет до Луната. Най-после мога да пуша. Тук не може да ми се случи нищо. 30 дни. Издържах 30 дни без цигари. Това е нов рекорд. Да погледам порно на компютъра на Нетко. Добре. Хей, каква е тази папка? Какво? Ах ти! Тридесет дни!